какво става, хора? Аз съм Мути. И в момента пътувам към един от най-добрите ми приятели. Ще идем в залата да видим какво става, какво има, какво няма. Нещо такова. Имам предвид, ще тренираме де. И ще видим какво ще стане. Първо ще пинем по едно капенце. Да се събудим, защото часа е 12:30. И аз станах в 11. Много се извинявам, че през последните 4 месеца не съм качвал нито един клип. Извинете за този вятър, много е тъп. Просто нямах никакво време и не съм такъв човек да говоря пред камера за това. Между другото, това ще ми е нещо като влог. Не казвам, не обещавам, но казвам. Ще почна да правя влогове по-често, може би. Съм сигурен. Ще видим как се може да кажа нещата. Защото съм много заед. Човек. Нали ме разбирате? Това е странно. Да говоря. Първото. Така. В момента чакаме. Да, дойде всеки момент. Да, но. Що е точно през... Ето. Twelve hours later. Делай с теб, брат. Ай, дай. Сега ще обираме магазин. Това май ти каза Леля, бе. Аз скачих. Сега отиваме към фитнеса. Фитнеса. Оу. Бомба. Субару! Супер! Газ? То не ме чува, бе, брат. То не ме чува, бе. Супер! Много слабо. В момента съм фитнеса. Залата. Това става. Сега ще пръснем гърдите. И той ще прави крака. Badass. В момента не знам дали просто да снимам или да ме направя страхотно клипче, което да се не слуша. По-тихо е. Да, чупиш залата. Йоу! Ей, чели! Килограмите не са важни.
Evo. Dano da ne получа копирайт от чиста лоша. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready. I'm walking, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
It was at this moment that he knew. He fucked up. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly. Моето клуб бъдеще. Толкова беше тренировката за днес. Следващата тренировка другата седмица. А клипа другия месец. Сега ще хапнем нещо. Една пицичка. Пица, нали? Супер! Щяхме да минем, бе, брат. Сега ще чакаме. Ще ми спаде, жени, бас. Ще да дадем, какво да? А? Ще да дадем, какво да правим? Не. Тази шега ще те не седе. Айде. Йоу. Едно просто. И за мен? Да. Two hours later. Sim. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is Yes, sir. Yes, sir. Хей, хора, това беше всичко. Да ви е харесал клипа. Малкото нещо, де бях направил там тренировката. И не забравяйте да лайкнете клипа, да се абонирате за мен, за още повече такива видеа, влогове, ако да е. Добре. Браво там. Йоу. Колко месеца е, брат? 9. Сега в момента имам част от инструктора, ще караме кола, Peugeot. И да, това беше всичко.